Слънчев ден е, хайде да излезем навън. Фифи е готова за пикник. Кошница пълна с ярки лакомства. Време е за забавление на слънчевата светлина в парка. Фифи слага одеялото си. Кошница пълна с лакомства е в града. О, не, следа по земята. Следвайте ягодите, огледайте се. Стъпка по стъпка по пътеката. Мостове, цветя, градини, които се смеят. Всяка следа ме води фай. През парка толкова щастливо сай. Следвайте пътеката, намерете моето място за пикник. Ягоди и плодове, толкова е живописно. Стъпка по стъпка, Не губете забавлението. приключението с пикник на Фифи започна. Цветя цъфтят по пътя. Пеперуди танцуват, искат да играят. Салфетка пада до живия плет. През лабиринта следвайте ръба. Улики от бутилка сок по пътеката. Живият плет, слънчевата светлина никога не изостава. Всеки завой ме доближава. Кошницата за пикник скоро се появява. Следвайте пътеката, намерете моя пикник. Ягоди и горски плодове,